Еми вече си сингъл, като е нищо. Много е тап. Тук сме с... Юлиана. Как се нагримирала? Аз бях модел за грим, така че няма да правя реклама. Аз съм гримьор, няма да подкрепям конкуренцията. Не има този етап. Ето това е. Тав пиеш ли? Не. Заповядай. Да Време ми е, пробваш. така ли? Време ти е. Това е. Много благодаря. Какво трябва да Най-добрата направя? напитка на Тав. Имаш си приятел. Имам си. Искам да му звънем на приятела ти Добре. и да го питаш какво ще ти подари за 8 март. Защото 8 март ден на жената или ден на майката? По-скоро на майката. Дай да го питаме, иначе какво ще каже той по въпроса. Добре. От колко време сте заедно? Месец. Мартине, Да. какво ще ми вземеш за 8 марта? Нищо. Нищо? Еми вече си сингъл, като е нищо. Айде, чао. Леле! Вече е сингъл, като е нищо. Кой е най-скъпи подарък, който си ти подарявали? За мен най-важното са цветята. Значи поне цвете да ти Цветя да вземе. има, да, розичка. И от градинката да е цветенце, аз пак ще го оценя. Ето това е. Чули, Мартине? Чули, Мартине? Цветенце, просто Мартине цвете. цвете или Тав Мартине? Да, също. И Тав става. Да.